Здравейте, прекрасни хора! Все по-интересно и все по-полезно става всяка наша среща, всяко наше време, което прекарваме заедно. Щастлива съм, че отново сме заедно. Предният лайф беше изключително интересен и изключително полезен. И в него ви разказах с научни факти, с изследвания, с много интересни случки от моя собствен опит и от моя живот. За една много специална способност на нашите мозъци, наречена невропластичност. Ако не си гледал предишната ни среща, непременно потърси това лайфче и го гледай, защото то е базата на всичко, с което ще си говорим и днес. Да, вече разбрахме, че мозъка непрекъснато се променя в развитието на всеки един индивид. Мозъка никога не спира да се развива. Разбира се, ако човек иска да го развива, защото има много хора и ти познаваш много такива и аз, разбира се, много хора, които остават на ниво развитие на мозъка някъде в юношеството си и това е правото на всеки един човек. В крайна сметка никой не е длъжен да се развива, никой не е длъжен да се обогатява, никой не е длъжен да учи и да прави някакви важни и полезни неща за себе си. Би трябвало всеки човек наистина да има право на избор как точно да постъпва. Но, така или иначе, ако човек има желание да се развива, ако човек има вътрешна потребност да все повече да еволюира своята същност, то тогава това качество на мозъка, тази способност на мозъка, тази пластичност на мозъка и способността му да се променя, е всъщност едно от най-ценните качества, които можем да си представим. Обаче аз искам да задам един друг въпрос. Много добре знаем, че в тялото няма нищо излишно и че в процеса на еволюция на човешкото тяло всички неща, които вече не са потребни на човека, като че ли започват да отпадат. В тялото няма нищо, което да бъде излишно. Защо тогава според теб тези 90, 93, 95% от мозъка съществуват, но ние не можем да ги използваме и те са заключени за нас. След като не ги използваме, защо те съществуват, тази по-голяма част от мозъка, която всъщност ние така или иначе нямаме достъп до нея? Както говорихме в миналия лайф, повечето хора боравят с 3 до 6% от мозъка си, някои много-много развити индивиди боравят до 9, най-много 10% от мозъка. Останалите 90-95% остават абсолютно неизползваеми, но те продължават да съществуват в нашето тяло. Защо е така? И какво е нужно да направим, за да можем да използваме тази способност на мозъка, тази невропластичност, така че тя да бъде в наша полза? Много хора си задават този въпрос и много хора, вървейки по духовния път, като че ли искат и чакат да достигнат някакво върховно прозрение, да научат някаква много специална тайна, много-много тайна, която е така за миг да ги отведе отвъд или по пътя, по който те са пожелали. Аз обаче отново ще ти дам пример с нещо, което е свързано в физическото тяло, защото мисля, че ти е много по-лесно да осъзнаеш цялата тази илюзия, която искам да постигна. Представи си един човек, който решава да се занимава с някакъв спорт, например лека атлетика, отива на пътеката, за да тренира и след първата седмица той вече настоява да стане олимпийски шампион. Горе-долу в духовния свят, знаеш, че думата духовност аз много рядко употребявам, в духовния свят горе-долу хората търсят нещо подобно. Някакво прозрение, някакво докосване, някаква супер специална информация, която рязко ще ги отведе към онова блянувано и жадувано нещо, за което те си мечтаят. Обаче, за съжаление, нещата не стоят по този начин. Защото така както за да станеш добър атлет, или добър бегач, или добър спринтьор, или добър в каквото и да е свързано с физическото тяло,
е важно да се упражняваш, важна е практиката. Абсолютно същото нещо се отнася и до всички онези ментални мускули, които правим, упражнявайки нашите умове и нашите мозъци. За съжаление, няма такава тайна практика. Има множество тайни практики, които обаче ти трябва да упражняваш и те да те отведат до правилното място. Всяко нещо, свързано с мозъка, с неговото развитие, с неговата еволюция, е свързано с три много ключови неща. Има само три неща, които трябва да запомниш във връзка с развитието и еволюцията на мозъка. И те са: първото – повторение, второто – повторение, третото – повторение. Всяко нещо, за което си говорим тук, ако ти не го упражняваш, дори това да е най-ценната техника, дори това да е най-съвършенната практика, дори това да е най-тайната тайна, ако ти не я упражниш в живота си, тя няма да ти свърши никаква работа. Защото всичко това, което развива нашия мозък, всичко това, което кара мозъка да нараства в определени зони, които докосваме с определени практики, е именно повторение, повторение, повторение. И то е точно когато упражняваме физическото тяло. Когато си в залата или на пътеката или на терена и упражняваш физическото тяло, искам да забележиш, че не ти давам примери с йога, защото йога е нещо различно и много, много по-специално от просто една физическа практика или активност. Точно за това обикновено не ти давам примери, свързани с йога, но всеки път, когато искаш да ставаш по-добър, да развиваш своята мускулатура, да развиваш своята бързина, да развиваш своята гъвкавост, в който и да е спорт, онова, което е нужно, е повторението. Онова, което е важно, е ежедневната практика, ежедневната практика. В момента, в който човек спре да упражнява тялото си, мускулите малко по малко започват да атрофират, гъвкавостта малко по малко започва да се сковава. Абсолютно същото нещо си представи и за твоя мозък. Да, той има това качество невропластичност, той има свойството и способността да бъде моделиран, да бъде развиван и да бъде еволюиран, но тайната за това е повторение, повторение, повторение. Единственото нещо, което ще ти свърши работа, е практика. По малко практика всеки ден. Кое е онова нещо, което най-добре развива мозъка? Кое е онова повторение, което най-добре развива мозъка? Разбира се, това е медитацията. Ежедневната практика, макар и малко, макар и кратките версии на нашите практики, макар и 15-минутните практики, ако нямаш време за дългата версия. Ежедневната практика може да е малко, но да е всеки ден. Ето това е, което прави мозъка кохерентен. Ето това е, което развива мозъка и прави така, че всяко едно ново умение, което ние подаваме с повторение, постепенно започва да става наше естествено състояние. Аз много харесвам един уникален пример от живота. Може би си го чувал, но сега ще ти го разкажа отново. И той е свързан с великия комик Джим Кери. Всъщност Джим Кери е бил един доста незабелязван актьор и то много-много дълги години, до момента в който той е взел решение, че трябва да промени не само начина, по който играе и по който се раздава, когато е на терен, но и трябва да промени нещо в мисловен и във вътрешен план, ако иска наистина да достигне така заветната мечта. А неговата голяма мечта, неговата голяма цел е била да бъде световно известен актьор и да получава много-много пари за работата, която прави. И така, какво прави Джим Кери, когато след много-много дълги опити така наистина да достигне така заветната популярност, той остава един актьор, който не е чак толкова търсен и не е толкова много канен за роли. Той започва работа с мисълта си. На първо място той започва да сменя отношението си към това, което прави. Той започва да влива в себе си
едно ново утвърждение за това, че той е най-търсеният актьор, за това, че той е най-желаният актьор, така че всички продуценти и режисьори да искат да работят с него. Той сменя първо своята собствена нагласа, сменя мисловния поток, след което какво прави Джим Кери? Нещо удивително. Той си написва сам на себе си един чек за 10 милиона долара. Джим Кери си написва сам чек за 10 милиона долара, защото това е била мечтата му да само за една роля той да получи точно такава сума. Написва си този чек и си го слага в портмонето. И всеки път, ето тук повторението, всеки път, когато той вади портмонето си по някакъв повод, той си поглежда чека за 10 милиона долара. И така всеки път си поглежда чека за 10 милиона долара и влива, освен това, утвърждението, че той е един изключително търсен актьор, изключително желан актьор, изключително така добър и популярен актьор, актьор, който всички режисьори искат да канят за своите продукции. 5 години по-късно, 5 години след като Джим Кери написва сам на себе си чек за 10 милиона долара, той наистина изиграва ролята на живота си. Ролята, за която той получава именно 10 милиона долара. Един филм, който се казва От глупов по-глупов, много е вероятно да си го гледал. Много интересна личност е Джим Кери, много противоречива личност, но така или иначе, той е един от така изключително успелите личности, който дръзва да разкаже за метода, който е използвал, за начина, по който е осъзнал, че не е достатъчно само да си добър в това, което правиш. Не е достатъчно само да еволюираш своите способности като актьор. Има още нещо, има още една брънка, има още една нишка, която очевидно той е пропускал. И тогава той се е захванал именно с тази работа, свързана с повторенията. Повторения, повторения, които да променят неговите вътрешни нагласи. Защото всичко това, което се излъчва от нас, е това, което привличаме в живота си. И когато Джим Кери е променил една основна постановка, и тази постановка е била свързана с неговото самочувствие, с неговото самоуважение, когато той е започнал да вярва, че наистина е актьор, който е търсен, който е добър, който е желан за режисьорите и продуцентите, малко по малко, разбира се, това не се е случило за една седмица, както забелязваш, но малко по малко той е достигнал точно до онова, към което се е стремил. Тоест, онова, което искам да ти кажа. Аз съм човек, който се е наел да ти подава точните неща в точния момент. Както непрекъснато продължавате да ми пишете и съм ви изключително благодарна за това. Казвате как го правиш, винаги си в точния момент, винаги си с точната тема, винаги нещата, които ме вълнуват или въпросите, които си задавам. Да, това е моята част от уравнението. Да ти подавам, да се грижа за това, точната информация да стига до тебе в правилния момент. Обаче оттам нататък е твоята задача, свързана с точно това упражняване на огромните възможности, с които разполагаш. Упражняването на твоят ум, развиването малко по малко на твоят мозък. Защо ни са тези 90-95% излишно количество мозък, което носим със себе си, ако ние нямаме някаква възможност за достъп до тях? Щеше ли в тялото да остане нещо толкова ненужно и в толкова голям обем, ако ние нямахме все пак някаква възможност да достигнем до него, да работим и с него, да развиваме този ум? Аз знам, че си попадал на някакви такива фантастични филмчета, в които, например, се говори за някакви деца, които имат свърхестествени способности и които са събрани в някакво специално училище, където те всеки ден се упражняват, за да развиват своите способности. Аз знам, че много от вас си казват, с развиване на способностите не става, важен е талант. Аз, например, съм човек, който нямам таланти в тази или в другата област.
Ако човек има талант, само тогава той е благословен да може да работи върху това. Но цялата работа в еволюцията, в вътрешната еволюция, която преживява всеки един човек, е свързана именно с комбинацията между умението от една страна, което се развива, и повторението на това умение. Защото колкото повече практикуваш едно нещо, ти ставаш толкова по-добър в него. Колкото повече се упражняваш в едно нещо, ти ставаш толкова по-добър в него. Или казано с други думи, мозъка има способността да създава мисловни образи. Тези мисловни образи започват да създават невронни връзки в твоя ум и в твоя мозък. Колкото повече повтаряш един и същи мисловен модел на онова, към което се стремиш, толкова повече тези връзки и мрежи, които се случват в мозъка, стават все по-устойчиви, все по-стабилни и все по-лесно проходими и достъпни. Или казано с други думи. Ако имаш някаква голяма мечта, която в момента ти изглежда свръх нереалистично, както казва самия Джим Кери, от позицията на онзи човек, който е поискал тези 10 милиона долара, тази сума му се е струвала абсолютно невъзможна към онзи момент, в който той ги е поискал. Абсолютно извънземна, абсолютно нереалистична. Ако имаш такава нереалистична на пръв поглед мечта, ако има нещо, което наистина искаш да се случи в живота ти, но нямаш никаква друга форма, с която да го постигнеш. Нямаш финансовия ресурс, нямаш връзките, нямаш възможностите, не знаеш точно откъде да подходиш. Първото нещо, първия фундамент е вибрационния фундамент, за който много пъти сме си говорили. Има два вида действия. Единият вид действие е вибрационното. Единият вид действие е това настройване на честотите на това, което искаш да се случи. То е базата, то е фундамента, върху който да стъпиш и след това с твоите действия да започнеш да го изграждаш този фундамент. Но ако ти нямаш базата, която да оформиш в главата си, ако ти не си започнал да упражняваш тези мисловни връзки, тези мисловни модели, тези мисловни проекции, няма как да се случат нещата. Ти познаваш хора, които са изключително добри в техните области. Например, има толкова прекрасни предавания в момента за певци, където виждаш колко много талантливи деца и талантливи певци има, колко много таланти. Защо само малцина от тях успяват? Защо само малцина от тях успяват да продължат напред? Въпреки, че има толкова наистина огромни таланти, безбрежни таланти, очевидно, освен големия талант, е нужно и още нещо. Очевидно, освен упражняването на таланта, или както в случая говорим за гласовете на тези прекрасни млади хора, има нужда и от още един вид упражняване. Упражняването, което е свързано с нашите мисли и емоции. И когато ти вземеш в главата си един прекрасен мисловен модел, когато към него добавиш подобаващата емоция, подобаващото усещане от това, което искаш да се случи, тогава ти имаш всичко, което ти е нужно. Имаш два начина да го направиш. Можеш да го направиш на сухо, както казвам аз. Просто да седиш, да мислиш и да се упражняваш в някаква посока. Това е онова на сухо, защото то лекичко буде, лекичко буксува, много лекичко буксува, ти като че ли го правиш на сила. Има и втори начин да създаваш такива мисловни модели. И това е когато си в алфа честота на мозъчните вълни. И това е когато започнеш да влизаш в режим на релаксация, на отпуснатост и съответно на медитация. Когато си в медитация, когато мозъка е в точно такъв режим, той има най-голяма сила, за да създава точно такива невронни връзки, такива мрежи в мозъка. И тези мрежи стават много по-бързо, много по-устойчиви от една страна, и от друга страна способността ти да изграждаш тези мисловни модели е много-много по-приятна и много по-напоителна и много по
качествена и наистина истински работеща. Защото когато си в тази частота на алфа, на мозъчните вълни, тогава удоволствието от тази визуализация, удоволствието от тези мисловни картини, които създаваш, наистина е огромно и тогава е много лесно да извикаш и усещането за тях. Повторение, повторение, повторение. Ако искаш да направиш нещо добро, ако искаш да започнеш да създаваш твоето бъдеще, да го създаваш ти, да го формуваш ти, а не да го оставаш на принципа на случайността, което също е опция, разбира се, и повечето хора. Всъщност, повечето хора избират тази опция. Да оставят живота си на случайността, на случайни мисли, които минават през умът им. Това е окей. Никой не е длъжен да създава и да твори. Но ако ти си от хората, които искаш не да бъдеш наблюдател на това, което се случва в живота ти, а да бъдеш негов създател, да бъдеш сътворец на това, което се случва в живота ти. Повторение, повторение, повторение. Ежедневни малки практики. Ежедневната грижа, която да правиш за теб. Ето това е, което прави теб, твоят ум, твоите мисли и твоите емоции истински работещи и истински сътворяващи една нова реалност. Защото на всеки един от нас е дадена тази способност. Обаче и на всеки един от нас е дадено правото на избор. Дали да използваш тази си способност или просто да я оставиш на случайността. Всеки човек има правото на избор. И всеки човек получава еквивалентните резултати от изборите, които прави във всеки един момент. Моята практика, която наистина работи за мен и безкрайно много ми помага, е медитацията. Със сигурност има и други такива. Със сигурност има и други такива. Откри твоята практика. Практиката, която тебе те кара да се чувстваш добре. Практиката, която на тебе ти дава желание, така че ежедневно ти да повтаряш, да повтаряш и да упражняваш себе си. Медитацията е практиката, която на мен ми дава възможност да я правя с огромно удоволствие всеки ден, защото когато аз открих способността ми да създавам през медитация, тогава наистина започна истинското удоволствие, докато релаксирам, докато позволявам на тялото ми да се самовъзстановява, докато позволявам на енергията ми да се вдига и да се повишава, защото когато човек медитира, тялото се преподрежда енергийно. Аз докато правя нещо прекрасно за физическото си тяло, правя нещо прекрасно и за своя живот, сътворявам своята реалност по начина, по който харесвам тя да се случва на мен. И повярвай ми, онова, което се получава, е истински вълшебно и вдъхновяващо. И когато човек открие своята изключителна способност, феноменалната си способност да създава реалността, а не просто да е нейн наблюдател, тогава живота се превръща в едно прекрасно приключение, защото тогава ти си този, който създава. Ти си този, който избира. Ти си този, който решава. Повторение, повторение, повторение. Всеки ден по мъничко, всеки ден с малки крачки. Коя е практиката, която ти дава много неща в едно? Коя е практиката, която развива цялата ти същност, която помага и на физическото ти тяло, която развива и мозъка ти, която развива и способността ти да твориш, да мечтаеш, да създаваш мисловни картини, да създаваш през емоцията тези мисловни картини? Можеш точно сега да избереш една много хубава мисъл и с нея да встъпиш в прекрасната седмица и прекрасния ден, който е пред теб. Нека да е вълшебен денят ти и не забравяй, всеки ден с малки крачки, всеки ден прави нещо мъничко за себе си, но всеки ден, защото именно повторението е онова, което дава качествените резултати и качествените скокове в живота ти. Вълшебен да е денят ти, до скоро!